Как се харчат общите пари? Каква заплата получава шефът на Българската народна банка? Колко дървата са отсечени в защитени територии? Колко са щастливите чиновници, закупили апартаменти на ниски цени? Колко са и къде са съоръженията за хората с увреждания? И кой контролира това? Колко плаща общината на фирмата за почистване? Когато я основавахме и си определяхме целите, ние осъзнавахме напълно, че твърде много неща трябва да бъдат променени в твърде различни направления. Ето защо нарекохме организацията си програма «Достъп до информация». Ние съществуваме от 96-та година. Хората, които основаха организацията, бяха от различни области – икономисти, журналисти, социолози. Защо е важно? Защото всяко едно друго право започва от достъпа до информация. Всъщност с правото на информация започва и доверието в легитимността на институциите. Имаме право да питаме. Законът за достъп до обществена информация е приет през 2000-та година. Той задължава органите на властта да публикуват определени категории информация, задължава институциите да публикуват в интернет сайтовете си бюджети и финансови отчети, както и документи по обществените поръчки и други. Прозрачността е показател за доброто здраве на демокрацията. Правото на достъп до информация е признато за човешко право от Европейския съд по права на човека. В момента 108 държави имат действащи закони за достъп до информация. Най-последните промени в закона задължават институциите да публикуват бази данни в отворени формати и да улеснят електронното подаване на заявления за достъп до конкретна обществена информация. Първото заявление по закона е подадено седмица след влизането му в сила през 2000-та година. 15 години по-късно заявленията вече са 357 512. Юристите на програма «Достъп до информация» консултират граждани и журналисти как да търсят и поискат информация. Закона не изисква гражданите сами да определят с точност какъв документ искат. В редите случаи те и не знаят в какъв документ се съдържа исканата от тях информация. Достатъчно е да бъде определена темата, което е основният интерес на питащия. От тук нататък е задължение за администрацията тя да издири съответните документи и да предостави максимално пълен достъп на гражданите. Намираме се в един малък парк под названието Дядо Славейковото място и дъба на Пенчо Славейков. Намира се в София в квартал Лозенец. Място обявено за паметник на културата от национално историческо значение. То представлява градина, когато някога е принадлежала на семейството на Петко и Пенчо Славейкови. Цялата сага е в защита на това място да остане парк. През 1997 година научихме, че предстои строителство на това място. През всичките години основен наш проблем е бил набирането на информация. Всяка институция не се задоволява само с твърденията на гражданите, че искат да запазят един парк, а обикновено искат да се позоваваме на документи и оттам задължително всичко преминаваше през издирването на документи. Усилията, които положихме през всичките тези години и помощта, която получихме, всичко това заедно помогна до този момент да запазим мястото във вида, в който е. Най-важното е хората да знаят, че имат право на абсолютно всяка информация, която се създава и съхранява от публичните институции. На практика можем да искаме всички документи, включително фотографии, карти, изображения, създавани от властта, държавна и местна. С изключение на тези, които са специално защитени. С годините закона се измени, разшири се кръга на тези, които са длъжни да дават информация. Това са другите публични институции, като Здравноосигурителна каса, НОИ, Българска народна банка, както и така наречените публично-правни организации. Важно е да знаят хората, че те, освен че имат достъп до десетки и стотици публични регистри,
Вътре в тях има реални документи. Така, например, от октомври 2014 година в интернет страницата на институциите в така наречения профил на купувача те могат да получат достъп до самите договори по обществена поръчка, които включват абсолютно цялото им съдържание, даже и с подписите на страните, както и документация, свързана с плащанията, направени по един такъв договор. Това е важно, защото те могат да съпоставят тази информация с регистъра на обществените поръчки, където пък има обобщени данни за поръчките. Други документи, които могат хората да получат, се съдържат, например, в търговския регистър. Фирмите, спечелили обществени поръчки, и тези, които получават европейски средства, не могат да се крият за търговската тайна и трябва да осигурят достъп до документацията си. Този, който иска достъп до информация, той не е длъжен по никакъв начин да сочи причините за това, интереса си към информацията, дори напротив, това е международен стандарт, има го и в българския закон, забранено е да се разпитват хората за причината, поради които те искат достъп до обществена информация. Идеята е, че това е информация, която принадлежи на цялото общество и всеки може да я поиска. Струва ли пари исканата информация? Гражданите и юридическите лица е добре да помислят преди да определят формата, в която искат достъп до информация, защото ако става дума за огромен обем и поискат 30-40 хиляди страници, копията от документи може да им излязат твърде скъпо. В същия момент, същия обем, сложен на DVD или на компакт диск, струва много по-малко в десетки и стотици пъти, така че е много важно това да се има предвид. Все пак, можем ли да получим отказ за достъп до информация? Докато достъпът до обществена информация е законово гарантиран, достъпът до лични данни е ограничен. В това е тънкостта. Разбира се, в определени ситуации, определени лични данни на така наречените публични личности, хора, които заемат публични длъжности, които заемат висши държавни длъжности, тези данни могат да бъдат предоставени, те могат да бъдат публични и това става при така наречения надделяващ обществен интерес. Защото правото на обществото да получи достъп до определена информация за тези хора надделява над правото на защита на личните данни на хора, които заемат такива длъжности. Освен отказа заради лични данни на трети лица, банкова тайна и информация на частни компании, често зад отказа на институциите да предоставят информация прозира дългата сянка на държавата. Април 2006-та пътуваме в района на Ямбол, около границата с Турция. Какво виждаме? Виждаме откъслешни, да го наречеме, огневи точки, танкове, насочени към Турция. Какво е това нещо? Турция теоретично би трябвало да бъде съюзник на България, в НАТО. Вече България беше в НАТО. Ако има някаква военна техника, оставена на улицата, тя би трябвало най-малкото да се пази. Трябва да има стражар, който да следи за нейното състояние. Ако е секретна техника, не дай си Боже, трябва да бъде укрита, трябва да има ограда, да не се вижда от пътя. Нищо подобно. На пътя следат едни танкове наредени. Снимахме цялото това нещо. И решихме да разберем какво става. Написахме писмо до Министерството на отбраната, в което ги попитахме какви са тези танкове, какво правят те там, имат ли някаква функция, изпълняват ли някаква цел. И получихме отговор, който казва: в отговор на ваше писмо ви уведомявам, че исканата от вас информация е класифицирана и огласяването ѝ в средства за масово осведомяване е забранено. Аз съм журналист, дами и господа, не приемам такива отговори. Написахме аргументиран отговор с искане за достъп до информация, в който зададахме редица въпроси, между които: ако тези танкове са на въоръжение в българската армия в момента, какви мерки предприема българската армия, за да запази тяхната цялост? Защото те са разрушени, там няма нищо. Написахме това писмо, не получихме отговор и малко преди Коледа 2006 година заведахме дело.
Малко след Нова година получихме и отговор, който се казва, че делото е безпредметно, защото те вече са решили да не дадат отговор. В копаните танкови креслата, голяма шарко, лесови язовир, Ружица, по-настоящем се водят на отчет към въоръженията и техниката на българската армия. Единственото нещо, което ми отказаха тогава да ни дадат като информация, беше карта на разположението на тези танкове. Това се разчу. Министерството на отбраната получи антинаграда от програма Достъп до информация за най-безумен отказ от информация. Вървиш по път, виждаш наредени танкове и те ти казват, това е страшно тайно нещо. Просто смешно, абсурдно. Резултатът от цялото това нещо е, че по-голямата част от тези танкове в момента да се намират в двора на Историческия музей в Ямбол и всеки един, който се интересува, може да ги разгледа. Държавната тайна е най-високата степен на секретност. Информацията, която може да бъде отказана, трябва да е класифицирана, а не субективно да бъде наричана такава с цел да бъде отказана. Ако общественият интерес от разкриването на една тайна е по-висок от нейното запазване, тогава правото на информация не може да бъде отказано. Това, което е важното, е, че ако дадена институция отказва информация като държавна тайна, тя трябва да обоснове своя отказ. Не може просто да бъде посочено, че тя е държавна тайна или че е класифицирана. Това не е достатъчно. Трябва да има ясни мотиви, трябва да има позоваване на процедурата, посочване на степента секретно, строго секретно, поверително, както и срока за защита на дадената тайна. Въпреки закона за достъп до информация, се случва гражданите да се сблъскат с непроницаемата стена на мълчанието. Програма Достъп до информация консултират гражданите и по въпроса какво да правим, ако ни откажат. Институциите могат да ни откажат поне по три начина. Единият е да издадат решение за отказ, както е предвидено в закона. Вторият е да ни изпратят просто писмо. А третия може изобщо да замълчат и да не отговорят на подаденото заявление. И в трите случая хората и фирмите и организациите, които искат достъп, имат право да подадат жалба до съда и съдът е длъжен да разгледа във всеки един от тези случаи делото и да се произнесе. Решихме, че трябва да бъдат подкрепени граждани, журналисти, неправителствени организации, които упражняват правото си на достъп по закона и също така и институции, които изпълняват задълженията си. Ето защо всъщност златния ключ го присъждаме на такива изявили се през годината журналисти. Един от носителите на златен ключ е журналистът Росен Босев. Закона за достъп до обществена информация е изключително полезен, защото ни дава възможност да прескочим субективната преценка на хората, които отговарят за връзките с медиите в държавните институции, а за това кога да ни отговарят и кога да ни отговарят. Закона за достъп до обществена информация ги вкарва в процедура административна, тромава, която те са задължени след две седмици да произведат някакъв отговор на нашето запитване. Първото заявление, което подадах, беше свързано с договора, който държавната администрация сключи с една фирма за доставката на продукти на Microsoft без обществена поръчка. Естествено ми отказаха и се съдихме дълги години, 5-6 години, докато в крайна сметка ги осъдихме всички възможни инстанции и получих информацията. Последния случай с колегата Йово Николов направихме един експеримент да попитаме 28 областни директори на МВР за това, как се казват хората, които са били шефове на КАТ, пътна полиция, отделите във всяка една от тези дирекции в цялата страна за последните 15 години. Трите имена. И е много забавно, защото получихме 28 различни отговора. Половината ни отказаха, приемайки, че става дума за лични данни. Другата половина ни предоставяха информацията. Сега започваме дела. И е забавно да видиш как на един и същи въпрос, една и съща централизирана по принцип администрация реагира различно. Законът за достъп до обществена информация не е средство, което може да използваме на всекидневната работа, толкова доколкото той не се вписва в сроковете, които трябва да подготвим един материал, но е средство без еквивалент тогава, когато искаме да притиснем една държавна структура да произведе някакъв отговор на въпросите, които задаваме. И дори един отказ да се отговори може да е по-силен от отговор. Е достъпна в отворени формати, обществената информация може да послужи за различни платформи, които да помагат на гражданина да упражнява правата си. Бяхме наясно, че става дума за страшно много реки в цяла България, но не бяхме наясно колко много заявления
писма, жалби трябва да пуснем, за да събереме тази цялата информация. Сега всеки би могъл, за да получи информация за дадена река или за даден ВЕЦ, на ГИС платформата съвсем свободно, без никакви такси, благодарение на всички този труд и съдействието все пак на институциите, кликвайки на река или на иконката на един ВЕЦ, да получи справчица за наименованието на водното тяло, за екологичното състояние, за мерките, които държавата е предвидила за опазването на тази река, и всеки може всъщност да се позове на тази информация, когато научи, че има някакво инвестиционно предложение за строителство на ВЕЦ или друго съоръжение. Поглежда в справката, вижда, че в мерките е недопустимо строителство на нови ВЕЦове на тази река, веднага подава становище до държавните институции и може поредната река да бъде спасена по този начин с тази информация, която ние сме публикували. Тези папки тук, Дунава, Ски, море, Паничище, ВЕЦове, това не са спомени с нашето детство. Това са всъщност спомените за едни неработещи институции, тъй като те всичките съдържат архив с документи, жалби, писма с информация, които ние сме изисквали, за да накараме институциите да работят и да защитават природата. Наричат на шега хората в мрежата на програма Достъп до информация – достъпници. Те се изправят срещу инерцията на спомена, че най-лесно се управлява чрез тайна. Разбрахме колко струва загубата на община Варна в конкурса за Европейска столица на културата. Само за пример, за една рисунка на асфалт са плащали 7000 лева. Едва когато една инвалидна количка беше премазана на жп прелез, разбрахме и ни дадаха информация, че само една трета от жп прелезите са охранявани. Успяхме да спрем строежа на завод за хлор между два квартала, болница и училище, само като поискахме документите на складовата база за химикали. Оказа се, че е работила незаконно. Който владее информацията, владее обществото. Управление, което почива върху тайни за гражданите, може лесно да злоупотребява с властта. 25 години след падането на Берлинската стена, видимо започват да падат и стените на тайната. Защото в условия на демокрация, хората имат право да знаят.